Смятате ли, че светът се намира в AI балон по отношение на акциите в епоха, която прилича адски много на епохата преди дотком балона да се спука? Който каже, че знае какво ще стане на пазарите след една седмица, определено лъже. Фондовия пазар, S&P, Nasdaq, това покачване като асансьор вертикално нагоре не е нормално и не е правилно. Само около 3% от най-богатите хора притежават някъде от порядъка на около 50% от емитираните акции на пазара. И то става омагьосан кръг. Богатите самонапомпват собственото си богатство. Абсолютно правилно го формулирахте. Вземат от печалбата и продължават да помпят фондовия пазар. След като стигна рекордните 4380 златото и среброто рекордните около 54, е вследствие на абсолютно FOMO ефект. И аз да купя, за да не сърва печалбата, и съседа и той да купи, за да не стърве печалбата. Пазарите, знаете, са като махалото на часовника. Те никога не са в равновесна точка. След много силното засилване на махалото в едната посока, в момента отива в другата посока. Спада, тръгна първоначално заради прибиране на печалби от големите играчи. В момента се превръща в паника. Цената на петрол се повиши. Много дълго време цените варираха от порядъка на около между 60 и 62 долара и в момента имаме съвсем нормална техническа корекция леко нагоре, която няма да се задържи много дълго, защото и в момента се вижда умора в тази корекция и цените според мен отново ще се върнат към 62, ако говорим конкретно за петрол.